Здравейте хора, аз съм Огаро, здравейте и добре дошли в това ревю, в което ще разгледаме тази мембранна клавиатура на Logitech. Това е една доста емблематична клавиатура на Logitech, а именно модела The G213 Prodigy. Може би сте я чували, може да не сте я чували, така че нека просто отиваме към нея. Така, в кутийката, освен клавиатурата и това опътване, друго няма да намерите. Ако искате, може да го прочетете, ако това е вашето нещо, но мисля, че аз ще мина и без него. Така че нека отиваме към клавиатурата и да видим за какво става въпрос. Така, хора, както виждате, клавиатурата има един доста готин и изчистен дизайн. Отгоре корпусът е матов, отстрани клавиатурата е глос, а пък ъглите са заоблени. От дясната страна тук можем да видим това минималистично лого G213 и разбира се, няма как да пропуснем този огромен рист пад, този подлакътник, т.е. не е подлакътник, ами рист пад, място на което вашите китки си почиват. Той обаче не може да се махне, не е модулен. На Escape бутона можем да видим логото на Logitech, който също свети, и нека да не пропускаме и кабелът, който е вплетен, между другото е доста тегъв, този кабел е доста дебел и не мисля, че имате проблеми с него. Не може да се маха, той също е здраво застопорен за клавиатурата, не може да си го смените, но не мисля, че ще имате повод да смените този кабел. Не се усуква лесно, не мисля, че ще го успеете да го скъсате, освен ако не опитате умишлено да го правите. Като цяло изчистен външен вид и изработката, както виждате, е доста стабилна. Отдолу имате тези гумени кръчета, които предпазват клавиатурата от това просто тя да се хлъзга по бюрото ви, докато вие играете. Имате и тези допълнителни кръчета, които като ги вдигнем, еха, клавиатурата става доста по-висока и на мен често казано така ми е по-комфортна. Горе в дясно, мултимедийни бутони, доста приятни на пипане, първоначално когато ги пипнах, между другото си мисля, че са гумени, обаче се оказа, че са пластмаси, просто са някакви такива по-мекички. Даже като ги гледам сега, мисля, че пластмасата е също като на тези бутони. Доста удобно, нали знаете, като сте се облегнали, гледате някой филм, искате да намалите, вместо да минимизирате филм, можете просто да намалите от тук, да заглушите, да пуснете следващото видео, следващата песен, да спрете, пауза, пускане. Този бутон тук изключва цялото RGB на клавиатурата и да, клавиатурата има RGB, разбира се, вече сте видяли. 16,8 милиона цвята, може да къстамайзвате самата клавиатура чрез софтуера на клавиатурата, тя си има софтуер, който между другото е хубаво да си каже, че не ви е нужен, клавиатурата по принцип е plug and play. Пускате USB-то и сте готови да пишете и да играете. Софтуерът вече може да си го изтеглите, за да сменяте цветовете, имате няколко различни стила, които ще ви ги покажа след малко между другото. Една забележка, която имаме, RGB-то изобщо не е ярко и самата яркост не може да се променя. Това е хубаво да се знае за феновете на дискотеки. Също така, бутоните по-отделно не могат да се програмират да светят всеки бутон по-отделно. А след малко ще ви покажа чрез софтуера, клавиатурата е разделена на няколко зони. Ще го видите след малко. Този бутон тук, хора, е така наречения, нали, геймърски мод. И когато го натиснете, ето виждате тук светка тази лампичка и вече не може да използвате Windows кия. Нали знаете, играете на някоя игра онлайн, инцидентно натискате това копче, минимизирате играта и губите. Е, когато натиснете това нещо, Windows Key е изключен. Чрез софтуера, между другото, може да програмирате този гейминг мод да изключва и други копчета. Имате навика да натискате постоянно тап и да гледате лидерборда и искате да го деактивирате, може да го програмирате това нещо да стане от тука. Можете да направите така, че когато натиснете това нещо, цялата клавиатура да спира да работи. Зависи напълно от вас. Нека да преминаваме и към софтуера на клавиатурата. Разбира се, това е стандартния Logitech G Hub. Ако имате други продукти на Logitech, тук просто те ще ви бъдат един до един подреден. И в момента аз имам само клавиатурата G213. Така, и тук имаме три подраздела. Първи, разбира се, за светлината, откъдето контролираме самите ефекти. От тук променяме просто самите светлинки на клавиатурата. И както ви казах, не можем всеки бутон по-отделно да променяме, но пък можем тези 5 зони, както виждате, да променяме самите им цветове. Тук имаме Color Wave, можем да правим по-бързо да се променят, по-бавно да се променят, хоризонтално, от центъра навънка, от центъра навътре. Имаме стандартните RGB ефекти. Тук можем да ги синкнем с музиката, която слушаме в момента, както виждате. Можем просто Fixed, готиният син цвят на Logitech. Вторият подраздел е Assignments, откъдето просто програмираме бутоните, правим различни макрота, команди, просто някакви действия, само че в момента съм с Counter-Strike Global Offensive профила. Когато инсталирах програмата, дойде с този профил, това тук ни е дефолт мода, със сигурност може да се добавят и други игри, но сега първо, тъй като беше цъкно, ще ви покажа. Когато сме с Counter-Strike Global Offensive профила, тук можем да си правим команди и макрота за CS директно от това приложение.
но сега ще ви покажа дефолт профила, където имаме различни функции. Примерно, тук има някакви просто шорткъти, да кажем Left Windows плюс S, отваря Search-а. Windows Key и S, отваряме Search-а. Това е доста простичко, но има и някои, които са по-готини. Windows бутона плюс знака за равенство ни отваря лупата. Има програми, които работят в синхрон с Logitech G Hub и от тук можем да правим шорткъти и за тях. Макро бутони и систем разделът, където тук явно можем да правим с копипейстовете, кътовете, някакви шашеви готини функции, които ни улесняват. Ето го и този Game Mode, ей този бутон тук, който когато го цъкнем просто, нали, спираме двата Windows бутона и Function Key, то можем да спрем всеки един друг бутон, примерно да кажем маркираме Space, маркираме C, маркираме X, и когато в момента пуснем този бутон тук, него разбира се не може да го изключим, тези бутони също няма да работят, ето го. Можем буквално да спрем цялата клавиатура, е така, да направим нещо като мод, който е защита от деца. Готина функция. Клавиатурата предлага респонс тайм от 2 милисекунди, което е предостатъчно за нас, геймерите. И също така има и анти-гостинг, който не мисля, че би ви предал. Пробвах тук да натисна 7-8 бутона, едновременно всичките бяха регистрирани. Не знам точно колко бутона е анти-гостинга, но със сигурност е доста. Една доста готина функция, която има клавиатурата, чак и лагано, това не е функция. Искам да кажа, че клавиатурата е spill resistant, което значи, че ако инцидентно разлеете нещо, ако разлеете чаша вода върху клавиатурата или ако разлеете, примерно в моят случай, чаша чайче, играете нещо, посягате към чая, бам, разливате го, о не, паник, о не, прецъках новата си клавиатура. Не, тя все още работи. Просто трябва леко така да, нали, махнете водата да изтече. Сега в момента няма да тествам това нещо, но ако случайно разлеете нещо, дишайте, клавиатурата ви ще работи. Когато отварях клавиатурата, за да я тествам да пробвам бутоните, първо очаквах нещо по-различно от към самия натиск на бутоните и самото усещане. Просто си казах, това ще бъде като всяка една стандартна мембранна клавиатура. Само че не е така. Усещането е доста нестандартно. Самите бутони са направени да имитират механични такива. Разбира се, не кликат, това е мембранна клавиатура, но просто самото усещане не е точно като, нали, това мекото усещане на мембраните клавиатури. Има някаква доза разлика от това. И макар и да се опитам да ви опиша самото усещане, вие не сте тук, не тази клавиатура най-вероятно не е пред вас и няма да може да усетите и да разберете каква е разликата. Но както казах, не е като всяка една мембранна клавиатура. Така че моят съвет е, ако можете да я пробвате, ако познавате някой, който я има, имате интерес към тази клавиатура, ходете, пробвайте, за да видите сами за себе си. Също така, знаете ли какво? Ако някой от вас в момента има тази клавиатура или е пробвал, нека да напише долу коментар и да каже какво е неговото мнение и как той би описал клавиатурата, как се усеща. Сега, пичове, ще ви пусне един саунд тест, за да чуете как се чува тази клавиатура, докато аз пиша на нея. Чуйте ентера. Ентера си е като механичен бутон, едва ли не почти. Я ескейпа. Ескейп е като някакво Cherry MX Brown. В смисъл не е точно така, но просто самият звук, който издава. А спейса? Той също. Ентера е като някакъв Cherry MX Red. Добре. Шифта. Вау, окей, цъкне го прекалено много пъти. Просто ми харесва звучението, не съм фен на най-най кликащите клавиатури. Това нещо може би по средата между механика и мембрана, така бих я описал. Доста ми харесва, впечатлен съм. Окей, хора, мисля, че стигнахме до финалът на това ревю на Logitech G213 Prodigy. Една доста интересна клавиатура и сега доста хора бих се запитали, добре, клавиатурата струва ли си, трябва ли да си я взема? Ами, хора, клавиатурата ще си струва, струва си. Това е Logitech, добра изработка, имате доста функции, мултимедийни бутони, подсветка, програмиране, риспада, който, нали, за жалост не може да се махне. Трябва вие да се запитате и да се отговорите на въпросите, нали, дали искате механична или мембранна клавиатура. Факт е, че има доста по-евтини клавиатури, които са механични и точно заради това трябва вие да се запитате каква клавиатура искате. Мембранна, механична, с риспад
просто всички тези неща. Може би ви е писано от механични клавиатури и искате да се насочите да се върнете към старите old school мембранни клавиатури. Макар и малко по-различно усещане, тази мисля, че е перфектна за това. Може би на родителите ви, на съквартирантът ви, на гаджето ви, просто им е писнало от вашите диви и луди геймърски нощи. Писнало им е да чуват това тракане по цяла нощ от вашата механична клавиатура и вие сте принудени да се насочите към нещо мембранно. Е, това тук мисля, че е доста добра алтернатива. Хем горе-долу ще имате усещането от механиката, само че не баш напълно, хем няма да е толкова шумно. Или пък да си дойдем на думата, може би носталгията ви бие яко и си искате старото мембранно усещане. Макар и малко по-различно и по-подобрено да е тук, мисля, това е една доста добра мембранна клавиатура като цяло. Каквото и да си говорим, гордо бих казал, че с тази клавиатура тук, Logitech G213 Prodigy, вие няма да сбъркате. Клавиатурата може да намерите на сайта на desktop.bg, като линк ще оставям долу в описанието. И разбира се, ако се харесате нещо от сайта, винаги можете да използвате промокод Lagaro. Така хем получавате отстъпка, хем помагате на мен. За което съм и много благодарен, между другото, защото за мен е чест да мога да правя ревюта като това. И тук ще приключваме с това. Ще се видим следващия път, а до тогава, както винаги, peace out, хора!